Ако някога си усещал внезапна паника, сърцето ти се ускорява, гърдите се стягат, мислите се стелкат, има един 30-секунден научен трик, който може да прекъсне реакцията буквално в момента. Паниката се появява, когато амигдалата в мозъка отчита опасност. Тя реагира за части от секундата, докато логичната част на мозъка се включва много по-бавно. Този 30-секунден трик използва една особеност на нервната система. Амигдалата не може да остане свръхактивна, когато едновременно активираме дишането, тялото и вниманието. Сега ще направим техниката заедно. Първо, вдишай нормално през носа. Сега добави още една малка глътка въздух през носа до достигане на максимума на поетия въздух и издишай бавно през устата. Повтори още 2 пъти. Вдишай, добави малко въздух и издишай. Така активираш парасимпатиковата система и тялото започва да се успокоява. Второ, постави едната ръка върху гърдите, а другата върху корема. Този лек допир изпраща до мозъка сигнал за безопасност и намалява паническата реакция. Трето, кажи на ум следната фраза. Това е вълна и аз я пресичам. Когато дадеш име на усещането, активираш логическите центрове в мозъка и паниката губи сила. Остани така още няколко секунди. Дишай бавно. Наблюдавай как напрежението намалява. Току-що прекъсна паническия цикъл с дишане, с допир и с насочване на вниманието. Паниката е химична вълна, а ти показа на тялото си как да я спре. Ако искаш още техники за управление на тревожност и умствен шум, абонирай се за Ум без шум. Тук използваме само работещи, научно базирани методи.